Диабетът води до много ограничения в живота на човек. В случай на потежко състояние, всичко трябва да е добре изчислено и планирано. Не само за храната трябва да се внимава, някои напитки повишават кръвната захар за секунди, което може и да ви накара да се чувствате зле, а дори да бъде и опасно. Но това не означава, че трябва да се лишите от всички любими и освежаващи питиета, просто трябва да избирате такива, с подходящ състав. Тук ще ви запознаем с 8 здравословни напитки за диабетици. Кафе. Според проучвания, умерената консумация на кафе може дори да намали риска от диабет тип 2 при жените. Прекалената употреба на напитката, обаче, може да повиши кръвната захар. Кафето съдържа съединения, които забавят абсорбцията на глюкоза в кръвния поток. Наред с това в напитката няма въглехидрати и калории, което го прави добър избор за хората с диабет. Така че може спокойно да изпиете 1-2 чаши кафе на ден, акото е без захар и без мляко. Мляко, както знаем, млякото е здравословна и полезна напитка за децата. Също така е подходяща и за диабетици. Млякото спомага за намаляването на теглото и поддържа важни функции в тялото. Обезмаслените и нискомаслени млека се считат за едни от най-здравословните напитки при диабет. Затова е добре да консумирате редовно мляко. Зелен чай. Една от най-добрите напитки за диабетици е зелен чай. Той няма никакви въглехидрати, нито калории. Така че пациентите с диабет могат да пият неограничено количество чай. Напитката е много полезна сама по себе си, може да намали риска от диабет, да понижи кръвното налягане. Зеленият чай е богат на антиоксиданти, които неутрализират възпалителните ефекти, предпазва от заболявания на сърцето и понижават риска от диабет. Освен това, той съдържа полизахариди, които забавят абсорбцията на захар от кръвта. Препоръчват се дневно 4-5 чаши зелен чай, но не бива да използвате никакви подсладители. Вода не е учудващо, нали? Водата е най-важната напитка за всеки човек и тя не може да бъде заменена с нищо друго. Високите нива на кръвна захар могат да предизвикат дехидратация, а водата ще помогне да се отървете от излишната глюкоза. Мъжете трябва да консумират около 10 чаши вода дневно, а жените около 8. Ако обикновената вода не ви харесва, може да я направите попивка, като добавите клонки от различни ароматни подправки – мента, розмарин, босилек или да добавите резен лимон, няколко замразени или пресни малини. Сок от краставица. Краставицата е богата на калций, желязо, фосфор, витамини А, В1, СИВ2, така че помага като цяло за подобряване на човешкото здраве. Антиоксидантите се противопоставят на възпалението, помагат за намаляването на телесната температура. Екстрактът от краставица понижава кръвната захар, затова е добре да консумирате сок от краставици, който ще ви помогне да поддържате добри нива на глюкоза в кръвта. Чай от лайка. Чаят от лайка е богат на антиоксиданти и не съдържа калории, което го прави отново чудесен избор за диабетиците. Според скорошни проучвания, лайката има благоприятни въздействия върху гликемичния контрол и серумния липиден профил при пациенти с диабет тип 2. Според друго проучване, чаят от лайка може да помогне за намаляване на кръвната захар и да предотврати осложненията като увреждане на нервите и кръвообращението, слепота, бъбречни заболявания. С антиоксидантните свойства всеки е запознат. Натурален ябълков оцет. Ябълковият оцет помага за контрола на кръвната захар. Освен това, той подобрява инсулиновата чувствителност и потиска комплексната захарна активност след хранене. Увеличава загубата на тегло и забързва метаболизма. Приемането на 20 грама ябълков оцет, разтворен в двойно количество вода с 1 чайна лъжица захарин, може да намали кръвната захар след хранене. А ако пиете вечер ябълков оцет, това понижава кръвната захар при събуждане. И тъй като напитката е с особен вкус, може да я подобрите, като си добавите към водата с ябълков оцет лайм, канела или лимон. Кокосова вода. Кокосовата вода е богата на аминокиселини, минерали и витамини. Всяка чаша кокосова вода съдържа 0,1 мг рибофлавин, 5,8 мг витамин С, 57,6 мг калци, 60 мг магнези, 600 мг калий, 0,3 мг манган и 252 мг натрий.
Тези хранителни вещества, особено калий и натрий, помагат да се запазят стабилни нива на кръвната захар. В допълнение, напитката е богата на фибри. Кокосовата вода намалява оксидативния стрес. Нека да обърнем внимание и на напитките, които не трябва да консумирате. Енергийните напитки често съдържат високи нива кофеин, въглехидрати, захар, което ги прави може би една от най-лошите напитки за диабетици. Според проучване, тези напитки причиняват инсулинова резистентност и увеличават кръвната захар, което от своя страна да доведе до развитието на диабет тип 2. А високите количества кофеин могат да доведат до безсъние, сърдечни проблеми, високо кръвно налягане. Диетични безалкохолни напитки като цяло диетичните безалкохолни напитки, рекламирани като такива без захар, всъщност съдържат изкуствени подсладители, които не винаги са полезни. Те повишават инсулиновата резистентност, което влияе и на състоянието ни и може да влоши диабета. Проучванията показват, че тези напитки увеличават риска от метаболитен синдром. Този синдром се отнася до различни състояния, като високо кръвно налягане, високи нива на триглицериди, увеличаване на лошия холестерол, висока кръвна захар и повишаване на теглото. Алкохол. Увеличената консумация на алкохол увеличава риска от диабет тип 2. Прекомерният прием на алкохол всъщност намалява нивата на кръвната захар, докато умереният прием увеличава. Бирата и сладките вина са богати на захар, което прибавя още глюкоза към кръвния поток. Най-добре е да се откажете от алкохола или поне да съобразите приема с здравословното си състояние, за което може да ви помогне лекар. Плодови сокове. Въпреки че плодовите сокове са пълни с витамини, то те не са здравословни напитки за диабетици, тъй като дори и тези, които са 100% от плодове, съдържат много плодове, причиняващи внезапно повишаване нивата на кръвната захар, което не е добре за диабетиците.